Дами и господа, седмица след като шефа на здравната каса, доктор Дечо Дечев, открехна завесата пред част от мините в българското здравеопазване, се получи истински вихър от коментари, анализи и позиции. Влизаме в тази тема, обобщавайки най-важното през седмицата. Има начини за законно, нецелесъобразно изразходване на пари от здравната каса. Това обяви управителят и доктор Дечо Дечев. По думите му, институцията е плащала на частни болници в пъти повече за онколекарство, отколкото за същото на държавни и общински, тъй като частните болници не са задължени да провеждат търгове. Всичко е законно в фазата, в която Националната каса заплаща на болниците. Тоест, по закон, ние, това, което е казал министъра, независимо дали е 1 лев или е 100, а ако е в рамките на тази цена, която е обявена, вие трябва да я платите. И ние плащаме. Така няколко частни болници у нас са отчели пред касата лекарства, съдържащи пеметриксид на тавана от 1063 лева. А най-ниската договорена цена от държавна и общинска е около 118 лева. Огромна част от частните лечебни заведения си направиха собствени търговци на едро. Входа към болницата преминава винаги през този търговец, който е техен. И на практика цялата тази разлика, която се получава в случая от 700% в цената, влиза в полза на собственика на болницата, който е и собственик на фирмата за търговия на едро. Николай Ингилизов представлява една от компаниите-производители на онколекарството за България. Твърди, че с отстъпките го продава на търговците на едро на цена около 159 лева, сходна, по думите му, с тази на останалите производители. Той е и човекът, подал сигнала до касата. Как стига до тази сума около 1000 лева? Ето това вече не мога да ви кажа. Тук трябва вече да се изискат съответните документи от търговците на едро, фактурите от търговците на едро към съответната болница. Търговците на едро имат право на точни определени надценки. Те зависят от заявената от производителя цена. И когато тя е над 30 лева, надценката е 4 на 100, но не повече от 10 лева. Европейската комисия е изпратила запитване до България заради изключването през 2016 на частните болници от възложителите на обществени поръчки. Здравният министър Кирил Ананиев предлага и частните болници да правят търгове за лекарства, когато ползват обществен ресурс. Част от болниците, обявени от Дечев, отхвърлиха обвиненията за общ бизнес с търговците на едро. От ГЕРБ критикуваха управителя на касата, че не е сигнализирал отговорните органи по-рано, а говори за проблема в края на мандата си и то в медиите. Време за отговори с професор Григор Димитров, главен директор осигурителни отношения в Българската стопанска камера и член на надзорния съвет на Националната здравна каса. Здравейте! Здравейте! Познаваме ви като човек, който винаги казва това, което мисли и го прави на популярен език по директен начин. Говорихме си за това, че пред доктор Дечо Дечев имало два пътя. Или да алармира официално по административен път, или да излезе пред медиите и да се опита да постигне максимален публичен ефект. Той избра втория път. Да, така е. Има два пъти, два начина за решаване на този проблем. Един е институционален, т.е. съгласуване с съответните ведомства и решаване на проблема. Очевидно е, и доктор Дечев това откровено го призна през здравната комисия, че той е избрал втория път, медиите. Защо го е избрал? Защото очевидно проблема се решава по-бързо. И практиката изобилства с такива примери. Очевидно е, че нашата администрация се е окопала. Не прави излишни стъпки, за да не прави грешки. И всяка работи за себе си. Случаят е такъв. Професоре, частни болници имат право да купуват лекарства без обществена поръчка, въпреки че тези лекарства се заплащат с обществени средства. Нали така? Средства от нашите здравни осигуровки. Този текст е прият през 2016 година. Докато обществото се занимаваше с пръстовите отпечатъци. Един от принципите, който би трябвало да се въведе в здравното осигуряване, това е всички институции, които ползват обществения ресурс, т.е. ресурса на здравната каса, да бъдат поставени при еднакви условия и да работят по еднакъв режим, включително и закупуването на лекарства. 2016 година, между първо и второ четене, когато няма за тези текстове обществено обсъждане, когато не се дискутират, се приема тази подправка под предлога, че има такава препоръка. Забележете, препоръка, а не регламент на Европейската комисия. Което се оказва, че не е така, защото има писмо от Брюксел. При последното посещение ни казаха, една от мерките за да се оправи това е вземете
и частните болници да провеждат тези търгове. Това е лобистка поправката. Тази поправка нанеси щети по отношението на използването, ефективността на използването на ресурса на здравната каса. Когато имаме търгове при държавните и общинските болници, всички търговци се изправят пред купувача и се конкурират по ниската цена. А ниската цена е продажната цена на лекарството плюс 4% наценка. Никой няма право да продава това лекарство на тази наценка. С 770% наценка. Тоест всички искат да намалят цената по тези възможни 4%, за да може да се купи тяхното лекарство. Тези, които не участват в търг, те могат да го купят на цена, която е, да така начината, референтна цена. Тази цена е най-ниска за 10 страни, най-ниската от 10 страни в Европейския съюз. Така ли се определя коя е референтната цена? Референтната цена е най-ниската цена на това лекарство за 10 страни от Европейския съюз, където цената е най-ниска. А и ако там се намали, има цикъл и пред нас се намалява. А имаме ли право да включим и други държави извън Европейския съюз в това е европейски регламент. Европейски регламент. Добре, аз просто се почулих. Дали имаме право да включим и други държави. Това е европейски регламент. Значи тук здравната каса по същество е постъпила правилно, но не рационално. Тя е постъпила правилно, докато това лекарство е под референтната цена. Платила го е. Но не е правилно. Момент. Що ме законно? Аз ако съм частна болница, например, или управител на частна болница, ако горната граница ми е 1000 лева, ще дам 1000 лева. Ако търговецът също е свързан с моята болница и след това в него ще остане разликата. Тук допира един голям въпрос. Очевидно е, че имаме по веригата производител, посредник, болница, имаме нарушения. Има толкова институции, които се занимават с тази работа. Министерство на здравеопазването, отдел лекарствена политика, изпълнителна агенция по лекарствата, Национален съвет на цени на лекарствата и реимбурсация, здравната каса си има дирекция. Ако те работиха в интерес на обществения интерес, на защита на всеки лев на здравната каса и обмениха тази информация, това нямаше да се допусне. Нямаше да се допусне. Аз съм убеден, че няма да се допусне. Очевидно е, че посредникът си е позволил да увеличи тази цена над определените 4%. Има една успокоителна вест в това отношение. Каква? Министърът докладва, тъй като са направили близ проверка, от 639 лекарства, които са под контрола за реимбурсация за онкологичните лекарства, само 4 нарушения има, като едното, това, което е изнесено, е драстично, а при другите е около 30-40%. Аз не казвам, че не трябва да се контролира и трябва... Това отклонение породи потребността най-малко две неща. Първо, да има тотален контрол в интерес на обществения ресурс. Добре, след като през 2016 абсолютно законно се приема този текст и той се превръща в регламент, сега управляващите имат намерение да оттеглят тази поправка и тя вече да не важи. Това е признание за лобизъм през 2016. Аз ще продължа. Или не смятате? Аз ще продължа това, което казвате. През 2012 година, без да се предупреди надзорния съвет на каста, аз бях тогава член на надзорния съвет, държавата прехвърли задължението си за купуването на онколекарствата и някои други, да не влизам в подробности, като задължение на здравната каса, без да осигури необходимия ресурс за това. Един министър услужливо разреши след това решение всяка болница сама да си купува онколекарствата. През 2012 година разхода за лекарства онкологията беше около 90 милиона. Миналата година ние приключваме с разход 450 милиона. Трябва да се... Цените са се увеличили. Има нови молекули. Но ако имаше... Може да има и много повече болни. Аз не знам каква е статистиката. Темпа на увеличението на цените не е равен на темпа на увеличение на болните. Но ако бяхме в 2012 година направили електронна платформа, ако 2012 година бяхме направили централизирано купуване на тези медикаменти, аз съм убеден, че този разход нямаше да бъде така. Тоест, веднъж допуснахме една грешка, не се получихме от нея. 2016 година, да кажем, че
най-смелото предположение, че не е лобизъм, се взима втората поправка. Всичко това на нас е щети. И така, на малко, на бедния ресурс, който разполага нашата каса, със съвзрение с другите страни. Тук искам да кажа нещо, което трябва да окажем. Ние имаме много строг регламент за контрол върху цените на лекарствата. Казах референтния. Ясно. Освен това, по цялото равнище с комисионните, които се дават, и с надбавките, се регулира всичко това законно. Липсва електронен контрол. Тоест, на всяко равнище да се проверява какво и как се продава и тогава няма да има тези отклонения. Докъде мислите, че ще стигне този въпрос? Може би тази поправка ще бъде оттеглена, ще бъде променена. Какво ще се случи с доктор Дечев? Какво очаквате, например, да се случи с него, с министър Ананиев? Ще ескалира ли конфликта между тях? Аз мисля, че най-доброто в момента е първо да решим проблема. Тъй като е свързан с средства, с всеки ден ни решим. С парите на всички нас. Тоест, здравната каса се издържа с нашите вноски. Второто нещо, струва ми се, че ние трябва да помислим за нещо друго и това искам да обърна внимание. Ние трябва да променим политиката си по отношение на лекарствата на нашите граждани. Давам един пример. Имаме 1 милион и 900 хиляди души, които са болни от сърдечно-съдови заболявания. Между другото, 70% от починалите почиват от сърдечно-съдови. При тях реимбурсацията, т.е. това, което здравната каса поема, за тях е само 25%. А в тези 1 милион и 900 хиляди души влизат това са главно възрастни хора и хора, които нямат доходи. Те са изправени пред дилемата дали да си купят това лекарство. Или да не го купят. Ако не го купят, знаем и какво е. Ако го купят, те не купуват нормалната доза или купуват толкова, колкото имат пари. Ако ние сме държава, която се грижи за своите хора, трябва да погледнем на този въпрос. Тоест, цената на лекарствата в България е най-ниска в сравнение с страните от Европейския съюз, но най-високо е доплащането на българина за тези лекарства. И ви давам един пример. Страните от Европейския съюз, онова, което поемат обществените фондове, 70%. Разбрах ви. А при нас е точно обратното. Добре. Здравната каса поема само 25%. Благодаря ви за този анализ, професоре. Надяваме се на бързо решение и ще продължим темата и другата седмица.